Ето, че е време за зрелището, което всички очакваме. Дай 5 с Disney Channel. Предлагаме ви по 5 епизода от 5 любими сериала. Колко вълнуващо! Еха, това е наистина чудесна идея. Дай 5 наведнъж от понеделник до петък от 9:20 по Disney Channel. Когато ви кажат, че ще ви дойдат братовчеди на гости през лятото, колко според вас ще бъдат? 2, 3? Да видим. Това са Лита, Начо, Начито, братовчеда Бът, Тере, Таби, Тонита, Скутър, Гордита, Чача, Лот-Лот и Лусита. Ох, разберете абсолютно всичко за Тейтър и нейните братовчеди, че и повече. Братовчеди. Събота и неделя от 13:15 по Disney Channel. Вторият сезон на любимия ви сериал започва сега. Има ли нещо за ядене? Грета срещу тайнствените извънземни сили излиза на ринга. Но веднага след това, какво става, дами и господа? Смелият Хоми влиза в действие. Ох, с тези двамата трудно се печели. Благодаря, че ни спасихте, Хамстер и Гретел. Хамстер и Гретел. Събота и неделя от 19:15 по Disney Channel. Училището скоро ще се промени. На космически кораб или на лунна светлина. Понесете се в ритъма на новия реанимиран сериал. Сме бъди стихия, всичко е магия. И сега заедно ще бъдем пак. И покажете своето истинско аз. Свободен. Зомбита реанимирани. Събота и неделя от 16:15 по Disney Channel. Good.